Healthy Weekend започва с усмивка и с рубриката Здравословна закуска. При мен е професор доктор Йонко Мермерски, който поканих в предно гостуване и съм много щастлива, че е тук. Аз съм щастлив, че приех. Ще приготвим нещо вкусно и нямам търпение. Да, тук е една стара класическа рецепта, която е на баща ми, Царство му небесно, но с стара рецепта, но с няколко подобрения нови. Първо, продукта е пробиотично кисело мляко или пробиотично кисело мляко с колаген, което пък е съвсем за дамите става здравословно. Тук държа да се похваля, но ти ще кажеш, че обявявам такова, правям чалендж или предизвикателство към всички други кисели млека на вкус. Искам някой да направим състезание, може и при вас. Може да го направим в ефир, да дегустираме някой. Ако желаш, ето аз ти отправям сега предизвикателство. Значи за аз бъдеще. Приемам, няма как. Ще събереме, само това трябва да се съгласат и другите производители на кисели млека, за да не стане така, че да се разсърди някой. Но наистина, на основата на кисело мляко, качествено хубаво, може да се получи наистина много пълноценна, здравословна закуска. Ако започнем с един продукт като пробиотичното кисело мляко, това, което е с зеления етикет, винаги търсете усмивката на киселото мляко. Тук има усмивка. Винаги се, трябва да знаем, за да се усмихваме после. Точно така. И колагенното кисело мляко, това, което е с колаген. Ние започваме вече с един продукт, който е почти завършен. Но за да му добавим още повече хубави здравословни качества и вкусови вече. Аз ще си взема розовото. Добре, ти, като дама, да. Ползвай това с колагена. Мисля, че и цвета е препратка. Абсолютна препратка е точно. И усмивката, и цвета, всичко сме го направили така, че да отразява вътре съдържанието. Истинско чудо. На кислото. Аз ще следвам стъпките. Така, родопско чудо са производителите, които съм избрал за това. Значи започваме. Първо да покажем, че чай тук да не тече цвика, т.е. това, което. Но тук, ако забелязвате, ще трябва да си помагаме доста силно, за да качнем продукта. Ето, погледнете как седи. Прекрасно. Не знам дали се вижда на камерата, но стои като сирене. Абсолютно. Така, това е едното. Махаме това. След това, много е важно мед. Той осигурява 21 от 23-те есенциални или необходими макро- и микроелементи. Много хора го изключват, тъй като е въглехидрат. Какво да кажем по тази тема? В количествата, в които ще го добавиме, няма, освен това, защо война на въглехидратите са обявили, мозъка ни, единственият начин, по който се храни, е чрез въглехидрати. И много хора, като започнат да ползват диети, като кето диета или друга диета, която изключва въглехидрати, на практика ние ограничаваме своята интелектуална интелектуални си капацитет. А това никак не е добре. Значи, тайната е количествата. Не е какво. Ние имаме нужда от абсолютно всичко. Както от макронутриенти, белтъчини, мазнини, въглехидрати, така имаме нужда и от микронутриенти, които пък има в меда. Интересното тук, щом като стана дума за меда, е, че в една лъжица мед ние имаме само една малка-малка част, от която ни е необходима въглехидрати, които са ни необходими за деня. Но в една лъжица мед имаме в пъти повече микронутриенти, които са ни необходими за деня. Тоест, с жертвата да изконсумираме 10 грама мед, ние получаваме в пъти повече от всички тези 21 микроелемента, за които посочих. Значи, така, че си добавя. Направи си го по вкус. Да. Тук вече. Използваме тази. Да, дори една. Да, колкото ти е. Ядки всякакъв вид може да бъде. Тук има овесени, имаме и орехови, сме предвидели, но ядките. Те са си по избор. Аз съм избрал ореховите, защото те имат най-много от есенциалните мастни киселини, омега-3 и омега-6. Които са много важни. Много важни, защото те не достигат, ако не следиме внимателно дали си ги набавяме, ние не оставаме в дефицит. Да, в, и страдат коса, кожа, ногти и не само. Цялостно всички тъкани страдат от това. Но, аз разбърквам вече. Това, което се получава, ти сложи ли си меда вече? Да. Ей, колко си бърз. Ти си като миксер. Да, аз обичам да готвя, мисля, че ми пролича. Аз ще сложа от ореховите малко. И сега, един трик тук има. Канела, това е от баща ми
е, това е любим ингредиент, който от баща ми е останал, е канелата. Всъщност е много хубава за прочистване на кръвните съдове и за намаляване на кръвното. Но не трябва да се прекалява, доколкото знам, с количеството. Ние няма да сложим грамове, ще си така малко, ще си нашариме с нея. И за вкус. Има хора, които пък не обичат и вкуса. Аз съм избрал канел. Сега, който не обича канела, донесъл съм куркума, ако искаш ти, кое искаш. Аз посолявам си го малко. Може да направим два варианта, аз ще добавя куркума. Добре. И тук има едно накрая, ще сложиме. Чакай да ти го отворя, ако искаш. Ще се справя. Доста бързо направихме закуската. Моята не изглежда толкова красиво. Ами не, аз не, ти не си сложила още ядките. И освен това, аз... Аз ще направя ето така. И за да има някакъв вид все пак... Значи ти... ти накрая, си художник. Накрая. Нямаш изглед да се получи красиво, но... Не, горе-долу. Много. Ти сега отправяш предизвикателство, сега трябва да направя някаква фигурка сега. Ето така. Сега, майтапа си е... Между другото, много е полезни и омега-3 масните киселини и за мозъка. И тук ще направя една препратка към това, че формата на ореховите ядки всъщност наподобява и тази на мозъка на възрастен човек, когато той вече е нагънат. Точно така е. Детенце. Ще пробваме ли? Да. Добре. Нямам търпение да опитаме. Чакай сега да видим тук какво става. Невероятно. Да ти кажа, направо. И една такава кофичка всъщност ни осигурява изключително много от микронутриенти, че сега спълно с това говоря. Толкова е вкусно, че аз още не искам да говоря. Което обикновено е проблем. Защото с съвременните храни, които ги имаме налични, за пръв път моето поколение и по-късно и твоето и следващите, имаме ефтини или достъпни калорийни храни, т.е. калорични храни. Т.е. с малко средства ние можем да си осигуриме калорийната нужда от енергия за цял ден. А много от нас консумират и за по няколко дни. Защото макронутриентите, въглехидрати, мазнини и белтъчини станаха доста ефтини и достъпни. До този момент в храненето на човечеството микронутриентите винаги са били достатъчни, защото винаги имало недостиг на енергийните, големите макронутриентите. Но сега вече с развитието на селското стопанство, животновътство, индустриализирания свят, вече имаме в изобилие храна. Знаеш, постоянно всеки минава, взима нещо и яде. И всъщност ние преяждаме най-редовно. В този процес обаче, тъй като глада, инстинкта, усещането за глад в цялата ни история над 5 милиона, предполагам, че вече сме шарим по планетата години, поради недостига на макронутриентите, глада ни се е оформил като глад към само макронутриенти. А сега вече ги имаме в изобилие, и недостига е от към витамини, аминокиселини, колаген, микроелементи. Тоест, много е важно един човек да следи за себе си, дали като взимам големи количества храна, дали си набави достатъчно витамини. Да. А според мен, ако започнем да се храним здравословно, дори вкусовите ни рецептори започват да приемат храната различно и нещата, които да речем са вредни и преди сме си позволявали да ги консумираме, вече дори не ни се прияждат. Абсолютно. Това е на практика, ти цитираш наблюдение на диетолози, които извършват такива проучвания. Наистина, вкуса се може да бъде трениран. Вкуса може да се тренира още докато едно дете или млад човек израства. Като разбира се, тук не говоря за това. Има някои крайни... Много родители се опитват да хранят децата си както се хранят възрастните. Което не е правилно. Защото при децата не е фатално, ако приемат на калории малко повече от ежедневните им нужди. Защото те растат. Защото те изразходват и много повече енергия. Да, на тях им трябва резерв. Дори преди да влезе в пубертета, ако си малко по-пухкъв, не е изобщо фатално. Всъщност помага ти да постигнеш своя потенциал на растеж, примерно за ръст, за височина. Нещо, което не споменах за кислото мляко с колаген. Колагена наистина помага на развиващите се организми
освен, нали, хубава кожа, здрави ногти, хубави, здрави стави, лъскава коса, хубави зъби, бели, нали, да помогне да, да постигнеш максималния генетичен потенциал за, за ръст. Това е нещо, което се пропуска често пъти. Доста, доста важни неща и нещо много вкусно, което трябва според мен. Ще взема още една лъжичка. Аз също ще, ще си хапна. Да разкажете малко за вашето примерно меню. Спортувате ли, как се храните? Малко така извън всички важни неща, които казахме, да кажете и нещо лично. Това, което ще кажа, не е... Тук пропуснах още едно, ще само да кажа. Да, разбира се. Хубаво е малко прополис да се сложи. О, да, той убива бактериите. Няколко капки, то да убива лошите бактерии, а не, не пречи на добрите. Сега, по принцип аз, тъй като съм, ще се издам, на 58 години съм вече, аз прилагам едното от нещата, които правя, е, нарича се intermittent fasting, т.е. периодично гладуване. Т.е. не гладувам, но се храня само, гледам прозорец да се храня между 12 часа на обяд и 7 вечер. Сега не съм супер стриктен, но това наистина дава възможност на всеки един възрастен, пораснал, това не е за деца, пораснал организъм, вече е напълно изграден, да, това дава възможност да се пречистиме от тъкани, които не са вече или по-стари клетки, застаряващи, или тъкани, които също са по-стари и износени. Защото когато дадеме достатъчно дълъг прозорец от около 16-17 часа на тялото без, да, без калориен прием, организма започва, то е много умно нещо, той започва да търси именно тъкани, става автоканибализация, започва да се яде сам. Обновява се. Да. И на практика консумира за енергия тъкани, които не са добри. И този процес, той е процес на пречистване, се случва. Едното нещо, за мен ме питаш конкретно, не е приложимо за всички, но за възрастни хора да. Този така наречен периодично гладуване в, това, в часовника на 24 часа. Другото нещо е, аз много консумирам мляко. Било то прясно или кисело. Това е най-хубавия белтък. Има разни, който млякото осигурява. Ние имаме лукса да го консумираме не само докато сме кърмачета, заради това, че имаме възможност да пиеме млека от крави, овце, кози, имаме възможност целогодишно да го ползваме. Има, разбира се, една малка част от хората, които нямат лактаза, т.е. това е ензима, който разгражда лактозата. Разбира се, за тях не е приложим. Но всеки друг най-пълноцен и най-хубав белтък, дори за тези, които правят фитнес и бодибилдинг, нали, културизъм, белтъч, whey протеин, протеина, който те правят, е суроватъчен протеин, който много пъти е изолиран, изолат, и това е именно млечен белтък. Друго нещо само да посоча, винаги обичам да кажа нещо, което масово не се знае, защото повечето неща са тривиални, ако човек е прочел, ги знае. Кърмачетата, всъщност, много хора казват, казеина е много лошо, защото той е бавно разградим белтък, предизвиква газове, предизвиква... Да, доста това така се коментира. Но това е абсолютен мит. Единствено може да го направи за хора, които са лактозонетолерантни или не произвеждат да лактаза. Да. Така. Но той е изключително важен за перисталтиката, за микрофлората и при бебетата този казеинов белтък, защото има бърз албуминов белтък, който бързо се разгражда, и казеинов белтък, който е по-бавен. Казеиновият белтък дава някакъв вид текстура и структура на хранителната маса на едно кърмаче. Ако той не е там, т.е. ако няма бавно разградим, трудно разградим белтък, в червата на кърмачето тази хранителна маса ще бъде течна. То няма да може да има перисталтика. Така, че именно това тя изгражда перисталтика. Абсолютно. Трябва, не може течност. Червата, ако вътре в тях съдържанието е течно, няма нужда от перисталтика, защото няма какво да се измества. То тече надолу. Така че има много неграмотни изказвания в ефир и в общественото пространство и обществените мрежи. Много е важно все пак да се направи отправна точка от това, откъде е произлиза информацията.
много полезно и предлагам дори да си направим още една закуска следващ път и да си поговорим точно за тези митове. Ами, покани ме да, аз ще приема. Ще поканя. Аз докато си хапвам вкусното мляко, ви останете с рубриката Красиви отвън и отвътре. И много благодаря за гостуването. Благодаря. Необходимите продукти са 200 грама кисело мляко, 50 грама орехи, една супена лъжица мед,